Здравейте хора, аз съм Аби и днес ще играем на новата версия на Гради. Ще ви покажа как може да заключите грани в сауната. Първо, взимате вазата и се скривате в някоя стая. Чакате я да дойде. И ето тук натискате. И бързо, много бързо бягате. Виждате ли как я надхитрих? След това натискате ето тук ON. Влизате в сауната и оставяте тук вазата. И качвате се в колата и чакате да дойде. Колко жалко, че не идва. Това пак повтаряте опитът. И така да го тръгнете. Ако не е влезло хубаво, чакате да се махне. Това пак. Ето дойде. Пак не влязла. Много е гадно. Много мрази, когато не влиза. Хайде, грани, хайде. Yes, най-после дойде. Не влезе. Най-после я заключил в сауната.
Ето, виждате ли? Ето, умря. Вижте как застана. Прави ми си срещата. Много обичам така да прави. И докато имате време, докато тя е умряла, ако искате, може още да се играете с нея или да потърсите нещо. Докато тя е умряла. Да бъдете всичко. Е, ако искате да знаете, че аз много обичам да правя така, когато е бъгната или е умряла. За кратко, така че внимавайте. Ето, аз например намерих тази сива част от пушката. Я да видим дали Грани се е съживила. Да. Така че много внимавайте. Ако искате, може да я бъгнете. Е, пак ме уби. Аз обичам, например, когато Грани е умряла или бъгната, да бутам всичко. Пак ме уби.
Когато минете през това играние, ако до тогава е и живам, тя нали ще ви чуе. И като влезе вътре, елате тук и се скрийте ето тук. Леле, последен ден. Дано да не ме убие. Е, уби ме. Еми, чао хора, това беше всичко от мен и ако сте харесали видеото, се абонирайте за моят канал и натиснете лайк. Благодаря и чао!